Здрасти, казвам се Стилян, на 20 години съм. Уча в Пловдивския университет. Изучавам право. Тъкмо минам първата ми година и сега ще бъда втори курс. С един от моите най-добри приятели винаги сме мечтали да отидем в САЩ, още от гимназията, и тази година, след като завършихме успешно първи курс, решихме да дойдем в Америка на бригада. Ами живея в Арлингтън, Вирджиния. Басейна ми е на 15 минути с колело от вкъщи. Басейна ми е в много хубава ерия в Арлингтън, близо до метро, в центъра на града. В момента бяхме на море в Ocean City, Мериленд. Също посетихме Александрия и вече сме ходили може би над 10 пъти в Вашингтон. Също си направихме един трип за 2 дни до Ню Йорк с автобус. Какво си планирал като екскурзия за края на сезона? С хората, с които живея, решихме да си направим един трип от Ню Йорк отново за няколко дни, след това Майами, Лас Вегас, LA, Гранд Кениън и отново Вашингтон. Бърз въпрос, бърз отговор. Добре. Зебрите на бели и черни раета ли са или на черни и бели? Няма значение. Защо когато батериите на дистанционното ни се изхъбят, натискаме копчетата по-силно? За да мога да включим. Защо американците си поръчват голям бургер, пържени картофки и диетична кола? Защото се опитват да им надебелеят толкова. Защо жените си отварят устата, когато си гримират очите? По навик. Защо компютрите се изключват от старт бутона? Защото и оттам се включват. Слушай внимателно. Ако искаш да не успееш и успееш, успял ли си? Успял съм. Спасител се римува с... Кръводарите, да. Добре. Довърши изречението. Work Abroad е... най-добрата фирма. След като посетих всички агенции в Пловдив, се спрях на Work Abroad, първо защото ми предложи едни от най-добрите условия за спасител, като не можа да намеря друга такава подобна оферта. Също ме спечели това, че всички условия бяха много открити, нямаше нищо, на всеки един въпрос ми беше отговорено. Спасител се римува с... Кръводарите, да.